малко китно сел. Имате ли съпруга много уважаеми? Това си го напълно. Не желаеш ли? Отлично! Запазете се все такъв. Жените, господине, но... И аз трябва да говоря. Вие сте първата жена, която чувам да говори така. Ще ви кажа. И ние, гостилничарките, виждаме и чуваме доста неща. И всъщност, съжаляваме мъжете, които така ли са си подават вниманието на нашия пол. С ваше разрешение. Графиньо, прекланям се пред вас. Коя съдба ми предлага щастливата възможност да се свидетелства своите дълбоки почитания? От избора на вашето сърце могат да вликат само потоци благодати. Графиньо, вие получавате и заслужавате много повече. Казайте. Покланям се на дамите. Добър ден, девойко. Вълшебен глас и пленява сърцата. Забравяхме за нашата тъга, когато пее тя от соле мио. Джиджи Джозефина, но всички я наричаха хубавата Джиджи. И всички момчета бяха луди. Искате да кажете, защо ние да се правим на две благородни дами, когато сме две прости жени? Това просто две жени, не ли? Що за артистка не бива да издържи един характер? Сцената на мен да се приструма. Браво, госпожо Катрина! Вашата искреност е похвална. Браво и на вас, госпожо Вандета! Харесваме вашето говорителство. От Америка мъж, и както казва бил милионер, от гласа и пленен, този стар джентълмен предложи да я снима в Холивуд. Всички ни сутринта на перона светя изпращахме Джиджи със свити сърца. Колко горда бе. Семет! Искате да бъде поставена на вашата стая? Не, поставете я във вашата. Но защо да бъде? Защото не подарявам. О, не мога да я приема. Точно така подарявам. Не мога да я приема. Не карайте да се ядосва. Джиджи с добро сърце, за смяно лице, с коси от злато. Хубавата Джиджи замина тя с песента да пленява сърцата. Без нея всичко тук опустя, че няма кой да пей остоленио. Сега, да има ли цялото съчетание, аз подарявам нашата. О, не мога да го приема. Моля ви, да видите. Не, господин Крати, не мога. Приемете го заради мен. За нищо на света. Нима ще постъпите с мен така невъзпитано. Аз се възпитано никога не постъпвам. Да губи зад хоризонта. Нямаше я песента, нямаше я Джиджи. Тъй минаваха дни, без мечти, без игри. Заглъхнаха и селските тържества. Всеки тук остаря, всеки тук побеля. Забравиха на Джиджи песента. Само ние в нощта, трима братя с тъга, си мислихме за нашата сестра. Но къде ли е тя? Може би е сама и пели на някой песен. Лъжило! Глезла! Проклетик! Влаци! Намерих добър начин да ги подложа. Какво си мислех? Да ме оплетат в мрежата си? Бедни глупачки! Бяха благородни дами, от уважение трябваше да ги оставя. Но когато мога натрупявам жените, нищо не ми доставя по-голямо удоволствие на света! Жак обаче да натрупя Мирандолина. Браво!
Джиджи Джозефина, но всички я наричаха хубавата Джиджи. И всички момчета бяха луди по нея. Учителят, този момък, оставяше понякога учениците си, за да я види. Шивачът, който никога не излизаше, освен когато Джиджи пееше. Морякът, да и морякът слезе от кораба, защото хоризонта скриваше от погледа му Джиджи. Как се пресират жените? А да бъде проклетникът, в който погледнах към нея. Сега паднах в капана и няма вече лек за мен! Фабрицио! Фабрицио! Викате? Ела тук, искам да ти доведа нещо. Тук съм. Предложи да я снима в Холивуд. Всички ни сутринта на перона светя. Изпращахме Джиджи със свити сърца. Колко горда бе тя, заминава сега. За първи път с влак и то сама. И щом замина тя, сърцето опустя. Замина хубавата Джиджи, с добро сърце, със смяно лице, с коси от злато. Хубавата Джиджи, замина тя с песента, да пленява сърцата. Без нея всичко друго опустя, че няма кой да пей остоления. Джиджи. Когато влакът се изгуби, всички се върнахме у дома. На другия ден селцето вече не беше също. Учителят не се появи в класа. Шивачът изчезна и никой повече не го видя. А морякът отново се загуби зад хоризонта. Нямаше я песента, нямаше я Джиджи.